В Родопите от десетилетия християни и мюсюлмани заедно празнуват коледните празници. За подготовката на семейство с смесен брак за бъдни вечер, разказва Нелия Веселинова. Айде бъдни да сложим печката, да готов за до вечера. Захария мюсюлманин, Диана християнка. Запознали се като студенти и вече 26 години са щастливо женени. Ние сме си пригодили религиите една към друга, както и характерите един към друг. И мисля, че това е едно богатство за нас. Празнуваме двойни празници, защото празнуваме и коледите, и байрамите, и великдените, и всичко са двойни празници. За нас е много-много по-добре, че смесен брак. На днешният празник Захари отговаря за пазаруването, а Диана отрано се е развихрила в кухнята. За празниците очакват около трапезата съседи и християни, и мюсюлмани.